Не, че дъждовното лято в София не ни харесва. Някакси в Гърция ми харесва повече. Ферибота за остров Тасос хващаме от град Керамоти. Пътят до там е близо 5 часа, а на ферибота се возим само за 30 минутки. Докато пътуваме на ферибота, чайките ни изпращат до там и ако искате да направите пътуването си по-забавно, може да вземете солетки, с които да храните чайките. Хотела, който избрахме, беше изцяло съобразен с това, че сме с малкият Хенри. Ако и вие сте с куче, би ви препоръчала хотела, защото е хубав, чист е и не е на висока цена. Хенри, Хенри, какво става, бе? Ти откъсна цялото конче ли, бе? Ти откъсна цялото конче. Имаше си басейн и малки маслинови дръвчета около него. Можете да слезнете до близък плаж от хотела, но като цяло ви препоръчваме да обикаляте по различните плажове, както правим и ние всяка година. Ето и няколко кадра на стаята. Миналата година, когато бяхме с нашите на остров Тасос, преоткрихме това село, което се казва Кастро. То се намира високо в планината и един местен ни обясни, че реално тук хората идват през зимата, когато стане по-студено. Селото е много мъничко и къщичките са много сладки и дървени и си представям каква зимна магия е тук, когато стане студено и коминчетата пушат. В момента се намираме в най-вкусната таверна, в цяла Гърция, където сме били. Тази таверна най-мало ми харесва. Казва се Кастро и е в селцето Кастро. Миналата година бяхме тук и за първи път пробвахме тавернато. Тя е горе в селцето и изглежда така малко странно, защото няма много хора, селцето е малко пусто и малко бяхме със съмнение какво ще бъде, но се оказа най-хубавото ядене, което съм ял някога. Показахме ви ресторанта, който най-много харесваме като домашна кухня, а сега сме в ресторанта, който е с най-хубавата гледка. Той се намира и до разкопките на Алики. Поръчахме си доста храна, която мисля, че няма да се справим, и гръцка бира. И тук сервират любимото ми детско ядене, което баба ми правеше. Казва се гювеци и то е като тестени макарони с телешко месо, сос и се сервира в гювеч. Ще ви го покажем и може да го опитате. Археологическият обект Алики е комплекс от древни руини на светилище, две базилики и древни мраморни кариери. Намира се в Алики и заема северния плаж и върха на скалистия полуостров. Светилището датира от 7 век. Останалите руини и базиликите се смятат за част от древно кралство, наречено Алики. След като минете руините, ако продължите напред по пътеката, ще ви се открие невероятна гледка към водата.
Тазос е един от любимите ни острови и със сигурност бихме го препоръчали на всеки. Много се радваме, че останахте до края на това видео. Ще се радваме да ни оставите коментар и да харесате видеото. До скоро!